Богат и сиромах. Четвърта лекция от 14-та година на общия окултен клас, държана от учителя на 17 октомври 1934 година, София, Изгрев. Чете Иванка Петрова. Добрата молитва. Ще прочета 10-та глава от посланието на апостол Павел към римляните от 16 стих до края. В начало бе Словото. Прочетоха се темите новият начин на мислене. Каква е разликата между една нова и една стара дреха? Старата е изтъркана, износена, има нещо, което и липсва, а новата дреха допринася нещо за човека. Новата и старата дреха могат да се сравнят с прясна храна и храна, която не е прясна, не е чиста или с чиста и нечиста вода. Но много, много неща са нови, без да имат ценни качества. Може една мисъл да е нова, може една теория да е нова, без да обяснява всички явления. Или може един закон да е нов, без да може да разрешава спорните въпроси. Можем да кажем, че старото е законът, а новото е любовта, защото любовта е отскоро в сравнение с закона. Мисълта, Божията любов, носи пълния живот. Може би сте изказвали 500, 600, 1000 пъти, но нито един от вас не е добил пълния живот. Откакто я произнасяте, пълния живот все не идва, защото може да напълниш едно шише, което е малко. То малко може да събере. Може шишето да е пълно и да е малко, а може да е пълно и да е голямо. Всички вие имате все атавистични възгледи, липсва ви нещо. Мислите, че онова, което знаете, е право. Онова, което вълкът знае, и то е право. Той мисли, че е право. Птицата мисли, че е право онова, което знае. Каквото знаят хората, все е право. Но при това право все съществува едно криво. Каква е разликата между кръговете, означени с едно и две? Някой може да каже, че това са орбитите на някои планети. По какво се отличават орбитите на вътрешните и външните планети? Външните орбити са по-големи, следователно планетите, които пътуват по тях, за по-дълго време обиколят около Слънцето, а планетите с вътрешните орбити за по-малко време. Освен това, кои планети имат по-добри условия, външните или вътрешните? Вътрешните имат по-добри условия, а външните – по-лоши. Говорим за външен и вътрешен живот. Човек има вътрешен живот, но понякога ние смесваме вътрешния живот с божествения. Вътрешното разбиране е винаги ограничено, но човек мисли, че много знае. Например, много от вас, които не са завършили университет, като ме слушат, мислят, че много зная. Вие казвате, чул съм, но каквото сте чули, това не е знание. Нима като чуете един концерт, вие сте музикант. Като сте чули да се пее, ни най-малко не можете да пеете. Казвам, изпейте това, което чухте. Вие казвате, отлична беше беседата, но не я помня. Или дойде ми вдъхновяваща мисъл, но не мога да си я припомня. Или духът ми каза нещо, но не мога да го изразя. Всички тези неща са верни. В какво отношение? За кого са верни? За онзи, който говори. Той си има идеята, че много е чул. Има си един мащаб, с който мери нещата. Питам,
как се приближаваме към онази практическа страна. Ако ние живеем в една къща, кръгът на която е голям, или в друга къща, кръгът на която е малък, коя къща е за предпочитане? Кое е за предпочитане? Новото знание или малкото знание? Трябва да разбирате. Има много знание и външно, и вътрешно. Вие може да изучавате една сфера отвътре, а може да изучавате и отвън. Това са две страни. Човек има тяло. Това е физическата му страна. Може би нашата физическа страна е много по-интересна за някои същества, много по-напреднали от нас. За тях тя е предмет на учение, обект на изучаване. За самите нас, нашето тяло едва сега представлява предмет за изучаване. Даже и сред вас, които ме слушате, има малко, които са запознати с тялото си. Понякога вие гледате линиите на ръцете. Едва сега започвате да четете по тях, но казвате на някого: дайте си ръката, за да предскажете съдбата му. Който има предразположение, може да предсказва. В какво седи качеството на човешкото лице? За някого казва, той има отлично чело. Какво трябва да бъде челото по качество? За някого казва, че има голямо чело. Нещата са големи, когато имат отношение към някаква разумност. С какво сравнявате голямото чело? Колко голямо е човешкото чело? Вие казвате голямо чело, но нито един от вас не е измерил колко е голямо то, колко е широко. Човек като измери челото, може да се обесърчи. Челото в един смисъл е плоскост, която възприема известни енергии. То е малка събирателна площ, която събира енергии от един външен свят. Но понякога челото е малко, понеже човек не може да изработи каквото е събрал. Друг път челото е малко, понеже малкото, което човек събере, не може да го изработи по единствената причина, че иска много да възприема, да натрупва знание и не му остава време да го проучи. Вземете сегашното състояние на хората. Казват, например, народна религия. Народната религия служила да повдига народа. Един народ, това е един ут на човечеството. Значи, тогава имаме религии на удовете. Друга религия трябва. Религия на човечеството. Има един обществен морал, който е ограничен. Трябва да има друг общочовешки морал. Общественият морал е морал на един ут. Това не е един закон. Например, българските закони не са меродавни за другите народи и законите на другите народи, както и много от техните правила и обичаи, не са меродавни за българите. В Америка има обичай хората да се целуват, когато се срещат, и това не се счита за лошо. Целувката и подобни работи там не се считат за неморални. Ако в Турция целунат някого, ще се обиди. В малките държави се случва за една целувка да платиш доста скъпо. Но и в Америка понякога се плаща за целувката. Един негър целунал една американка на улицата при слабо осветление, но като дошли до една лампа на светло, тя видяла, че е негър. Американката го дала под съд и го осъдила да й плати 10 000 долара. Колко лева са 10 000 долара? Близо 1 милион лева, но сега това са посторонни въпроси. Понякога ние искаме да дадем един пример какво трябва да прави човек. Човекът е започнал с целувката. Откакто е започнал да яде, е започнал да целува работите. И вълкът като хване овцата най-първо ни я ли целува?
Навсякъде я целува, като я целува къса от месото й. Нима орелът не целува? И той целува, като хване жертвата си от тук откъсне, от там откъсне. Питат, какъв е произходът на целувката? Тя има своето далечно минало. Вълците, като се укротявали, най-после са дошли до положението на едно същество, което целува, без да откъсва месо. Ти казваш, че доста са прогресирали. Преди 5-6 хиляди години с една целувка щеше да ти отиде ръката. А сега какво има да се сърдиш, нали ръката ти остава? Някой казва, целувката предава магнетизъм. Възможно е. Ако един човек е заразен с сифилис, чрез целувка може да ти предаде нещо лошо, по единствената причина, че може да ти предаде болестта, целувките се забраняват. Но в целувката има и една психологическа вътрешна страна. Устата е електрически орган. Горната устна, това е положителният полюс на електричеството, а долната устна е отрицателният полюс. Ти като започнеш да говориш, долната устна трябва постоянно да бъде целувана от горната. Без целувка не можеш да говориш. Горната устна целува долната и долната целува горната. От тези целувки излизат думите. Без целувки нищо не става. Това е идеята на целувките. Говоренето. Всеки човек целува себе си. Нали твърдите, че Бог живее във всички хора? Като живее във всички хора, Той живее и в този, който ви целува. Бог живее и в този, когото целуват. И защо тогава, като ви целуне някой, вие сте недоволни? Недоволни сте от ваше гледище. Значи не вярвате, че Бог живее във всички хора. Вие твърдите нещо, в което не вярвате. Аз не упреквам, но казвам, че сме непоследователни. Говорим за неща, спрямо които не сме последователни. Например, казваме, че сме чеда на Бога. Не говорете така. Това са твърдения, защото ако дойде някой при вас, вие му казвате, кога ще си ходиш? Вие, които ме слушате, сте чеда Божии, но колко от вас постъпват като чеда Божии? Обичате някои хора. И във всяко семейство има някои, които се обичат, и някои, които не се обичат. Това е основният закон, който функционира. А този закон, че сме чада Божии, тепърва трябва да дойде. Две противоположности има. Бедният ще каже, нали сме чада Божии, защо тогава спрямо мен не постъпват както трябва? Богатият му казва, аз имам работа за теб, направи я. Бедният отговаря, нали ще ми платиш? Има ли братство, когато има плащане? При братството има един закон. При плащането има друг закон. Трябва да заплатиш с нещо. Например, искам да ми направиш известна услуга, ти ми казваш, ще платиш. А аз ти отговарям, нямам пари. Сега да оставим този въпрос. Има нов начин на мислене. Старият начин е егоизмът. Човек да мисли за себе си. Човек става християнин, вярва в това, онова, говори за Бог, за спасението, за онзи свят. Настрадин Ходжа казал, нямам понятие за онзи свят, ще можем ли аз и жена ми да влезем там? Отговори ли му само ти? Тогава той казал, не ми се иска да отида без жена си. Онзи свят ме интересува, но ако жена ми остане в този свят, може да намери някой друг. Аз искам да ви изясня този егоизъм. Човек вярва, мисли за онзи свят, но има предвид себе си. Всички хора мислят така, оттам е започнала работата. Това е старата мисъл.
Новата мисъл е човеколюбието. Да се жертваш за другите, както Христос направи. Ако ти не се жертваш, ако в теб няма желание да се жертваш, никой не те застави отвън. Ти казваш за нещо, това трябва да си има причини. Тук има мъдрост. Мъдростта не винаги е съвсем меродавна, че е божествено това, в което вярваш. Някой ти обича, ти се радваш. Не те обича някой. Скръбен си. Кажи си, че това няма нищо общо с твоите възгледи. Поради своите възгледи ти ще влезеш някой път в стълкновение с хората и те ще имат много лошо мнение за теб. За да не си нарушиш интересите, какво трябва да направиш? Ние седим между две противоречия. От една страна заплашват ни, че трябва да вървим в Божия път, за да имаме Божието благоволение. А от друга страна, хората ни заплашват, че ако не вървим по техния път, могат да ни направят някоя пакост. Като не служиш на Бога, лошо е. И като не служиш на хората, пак е лошо. Тогава какво трябва да правиш? Сега човек е разделен. Господ казва, няма да убиваш. Другият закон казва, ще те хванат войниците и ще ти теглят куршума. Какво трябва да правиш? Казваш, аз никога не тегля куршума. Теглиш. Няма никой от вас, който да не тегли куршума. Има хора, които ги хипнотизират и те извършват престъпление в това хипнотично състояние. Вие още не разбирате какво нещо е престъплението. Когато се карате, вие сте хипнотизирани. Когато се сърдите, вие сте хипнотизирани. Князът на този свят разбра тези закони. Срещаш един човек, в когото той е внесъл някои мисли, и двамата започвате да се карате, после казваш, наговорих му, ти си едно дете, и твоят баща ще дойде и ще ти каже, не вярваш така, както трябва. Но може и да ти каже, ти не си грешник, има много по-големи грешници от теб, ти си доста учен, много добре си направил. А на друг човек може да каже, от тебе нищо няма да стане, ти си един голям простак и втори като тебе няма. Първият ще бъде насърчен, а вторият обезсърчен. И насърчението е от дявола, и обезсърчението е от дявола. Когато отидеш при един банкер и ти даде пари, ти се насърчаваш, но ако не ти даде, обезсърчаваш се. В едно отношение дяволът е банкер. Даде ти нещо, ти се насърчиш и кажеш, оправих работите си. Дали си ги оправил, това е въпрос. Аз вярвам, че банкерът е оправил работите си, но ти ни най-малко не си ги оправил, загазил си. Божествените работи по какво се отличават? Те имат едно качество. Всички божествени неща са вложени от начало в нас, намират се в нас, те не се дават. Радостите и скърбите идват после. Но всичко божествено е вложено в нас. То може и да е в едно спящо състояние. Когато божественото израсне в нас, то е божествената радост. После в света може да имаме някои други придобивки, но те може да не са божествени. Например, ако станете министър в България, не мислете, че това е от Бога. Може дяволът да ви е сложил там. Като завършите университет, не мислете, че това е от Бога. Вие носите божественото знание, вложено в себе си, и в него няма промяна и измяна. Сега може да изпаднете в едно противоречие. Може да кажете, на нас ни трябва знанието на дявола, понеже и то е създаден от Бог. Но дяволът има друго мнение.
Той е творец на нещастията. Онова, което Той твори, не е божествено. Което аз творя, и то не е божествено. Каквото аз мисля, прав съм. И дяволът каквото мисли, прав е, и той има своите интереси. Щом мислиш криво, ти си един дявол. Какво мислите вие за дявола? Няма нищо лошо в него. Аз бих желал всички да бъдете сарафи и като ви дадат една монета да знаете златна ли или не. Сега всички тези неща, които ви говорих, ви отвличат от същественото. Може да се говорят много работи. Говорило се, говорило, но същественото седи във волята Божия. Какво нещо е изпълнението на волята Божия? В света има три воли, които едновременно действат. Твоята воля, волята Божия и волята на света. Тогава как ще различаваш Божията воля от твоята воля и твоята воля от волята на света? Откъде ще знаеш, че това е твоята воля или че е волята Божия? Питам ви, ако ви сложат един дървен крак и той се движи, това по волята Божия ли е? Той се движи по човешката воля, по волята на твоята глупост. Ти си счупил крака си и хората са ти направили дървен крак за 10 000 лева. Кракът знае, всички клетки на крака знаят, че в тях ще се проектира волята на цялото тяло. И ние сме като удове на Бога. Като вършим нещо, знаем, че това е волята Божия и нямаме абсолютно никакво съмнение. Аз никога не питам дали това, което съм направил, е право. Какво да питам своя крак? Щом тялото си е приместило крака, той е извършил божественото движение. Важен е онзи морал, който е общ за всички хора едновременно, понеже всички хора съставляват една обща цел на Бога. Следователно, добро е всяко добро, което е засегнало всички отделни единици вътре в този божествен организъм. Сега аз ви говоря върху един предмет, който познавате теоретично. Нямате едно практическо правило как да приложите нещата и вследствие на това има голямо противоречие. Преди няколко години една стара сестра покани на гости една млада сестра в един неделен ден. Младата не искаше да отиде и се обърна към мен. Попитах я, защо не искаш да отидеш? А тя ми каза, онази не ме обича. Тя прави това заради теб, защо да отивам? Значи сестрата има едно понятие, че не я обичат. Тогава и казах, още по-добре. Заради мен не можеш ли да го направиш? Нали слушаш каквото аз кажа? Тогава ти казвам да отидеш при тази стара сестра. Тя започна да си вдига раменете, казах и. Нали казваш, че каквото каже учителя, това ще бъде? Младата сестра отговори. Ще отида тогава. Добре, но аз седя и си мисля. Пак си наложих волята. Казвам, за добро е. Разказах ви това, за да изнеса един пример. Сестрата разсъждава право, като си казва, ти не трябва да отиваш в един дом, където не те обичат. Обаче, нали всяко правило си има изключение? Може би сега ще започне любовта? Ти още не знаеш това. Когато изляза, след като съм говорил, някой си казва, каквото говори учителя, до мен се отнася. Аз да ви кажа, досега съм проповядвал на себе си, на вас не съм проповядвал. На себе си проповядвам, много си говоря, а всички вие се ползвате. Това остава ваша работа. Какъвто хляб меся, за себе си го правя, а каквото остане от него, може да се ползват и другите.
И понеже има още много хляб, за да не се развали, намирам такива хора, които имат нужда и им казвам като един хлебар. Ако искате, може да вземете, а ако не го харесвате, не взимайте. Вие казвате, ние слушаме учителя. Да, винаги слушате учителя, когато е във ваш интерес, а когато не е във ваш интерес, не го слушате. Казвате, ние много обичаме учителя, не говорете така. Вие обичате хляба, а не хлебаря. Обичате водата, а не чешмата. За любовта не говорете. Аз на себе си говоря това. Заради хляба и хлебарят печели, защото като направи хубав хляб, го обикват. Но хлебарят не е цел. Някой банкер иска да ти бъде приятел, ти се интересуваш от парите му, а самият той за теб е второстепенно нещо, сегашното положение е такова и трябва да излезем от него. Христос поставя въпроса малко по-другояче. Той прави хляб, хлябът и хлебарят са едно и също нещо. И той казва, аз съм живият хляб, който иска, може да ме яде. Вие сте от добрите. Съдействате да се жертва само хлябът, а не жертвате себе си. В бъдеще, като отиде хлябът и хлебарят ще отива. Ето какво ще бъде бъдещото добро. Идеята за бъдещото добро трябва да бъде следната. Само един човек ще отива да взема пари на заем от един банкер, двама души няма да отиват. Като даде банкерът, ще му станеш слуга. Такива ще бъдат бъдещите банкери. Всичко ще дадеш, но ако всичко вземеш и нищо не дадеш, ти си вече в един крив път, това е дяволът. Какво е дявол? Който е взел назаем и като е взел, друго говори и на никого не слугува. Човек, който взима и иска хората да му слугуват, върви по левия път. Човек, който дава и слугува на другите хора, върви по божествения път. И Христос казва, Син човечески не дойде да му послужат, но дойде да даде живота си и да послужи. Сега ние казваме, че сме християни. Някой казва, че духът му говори, вие се обръщате към него, защо не ми помогнеш, а той отговаря, духът не ми казва да ти помогна. Аз казвам на този човек, много духове има в теб, божественият дух не действа така. Където духът е слязал, там има разцъфтяване, има възприемане на светлината и пробуждане на съзнанието. Не, че сега слиза. Как разбирате думите, че преди създаването на света Духът Божий се е носил по повърхността на земята? Духът всякога е бил, всякога е хлопал на сърцето си, ти едва си го чул и още не разбираш езика му. Говорят ти това или онова и ти казваш, това е Духът, казвам. Това са нашите неразбрани работи. Числото 10 за кого е? 100 за кого е? 1000 за кого е? 10 000 за кого е? И така нататък. Дойде ли до онези големите числа за кого са те? За напредналите същества. Дадат ви 10 лева и вие сте недоволни от тях. Числото 10 създаде всичките тайни на битието. Ако аз съм на вашето място, ще мисля какво мога да направя с 10 лева. Ще си купя едно евангелие, като го прочета, ще извадя всичкото богатство от него и след 5-6 години от 10 лева ще изкарам голям капитал. Или една нива ще купя за 10 лева. Много неща не мога да купя. Сега вие питате, какво казва учителя? Какъв смисъл влага в следната формула?
да прославим името Божие, да търсим Царството Божие и Неговата правда и да вършим волята Божия. Това е една задача, вложена от памти века вътре във вас. Пита се, как да прославим името Божие? Вие разрешавате криво въпроса. Когато един човек казва, че трябва да целуне някого, не се подразбира да целува физическото му тяло. Това не се отнася за физическото тяло. Физическото тяло е една фабрика, в която има такива нечистоти и такива мразоти, че какво ще го целуваш? В клетките на физическото тяло има нечистоти, какво ще го целуваш? Това не се отнася за теб, а за други два свята. Когато Христос говори за целувката, това се отнася за друг един свят. Той не говори за целувки и прегръдки. Че могат да се прегръщат хората, това е друг въпрос. Всички животни все се прегръщат. Котката като хване мишка прегърни я, целуни я. Орелът като хване птичка държи я с краката си. Казвам, ние сме сложили всичко на физическото поле. Когато искаме да направим добро на някого, мислим си да му дадем пари. Оставете парите на страна. Те развръщават. За света те са едно удобство, условие за обикновените хора, но онзи, който върви по пътя на Бога, ще се разврати от тях. Непременно ще се разврати, няма изключение. Има опити, които съм правил. Ако дадете пари на тези, които вървят по Бога, те непременно ще ги развратят. Парите имат едно развръщаващо влияние. Щом дадеш пари на един човек, той е вече ограничен. Парите ограничават хората. Сложи нещо в джоба на човека, без да знае той. Като считаш, че даването на пари е престъпление, и като направиш това престъпление, поне онзи да не знае и да се чуди кой е престъпникът, който е сложил тези пари в джоба му. А теб ще те съдят на какво основание си дал на човека тези 10 000 лева, понеже с това си му дал условие и да лъже. Като получава тези 10 000 лева, той ти казва, че след 3 месеца ще плати, но не идва да плати и след 4 месеца пак не плаща. Ти си го научил да лъже, казваш. Аз му направих едно голямо добро. Направил си му добро. Научил си го да лъже. Аз ви говоря за един морал не за себе си. След хиляди години няма да ви говоря. Като дойдете в бъдеще, какво трябва да правите? Може да ви питат, преди хиляди години говориха ли ви, а вие да кажете, не са ни говорили. Ако кажете, че са ви говорили, ще ви приемат при вратата на Царството Божие. Може да кажете, че ние сме от новото, от бялото братство. Не всяка мума, която се кичи с булчинска дреха, може да стане булка. Аз влизам в една къща и виждам една кукла. Казват ми, тази кукла роди. Чуди се, че е родила, питам, помъчила ли се е малко? Отговарят ми, че не се е мъчила, без мъки е родила. После питам, майката кърми ли детето? Аз навеждам тези примери, понеже сегашният морал на човечеството прилича на тези разбирания. Изводът какъв е? Вие искате да се освободите. Аз ви говоря за един път, по който можете да се освободите. Вие имате един набъбнал цирей, може да го намажете с масло, да му сложите компрес, но ви боли, зачервява се, не минава. Цирият е набрал, трябва да го мушнете, да го изцедите, да изтече всичката гной навън. Изцедете цирия добре и се освободете, бъдете благодарни, че тази гной е излязла. Мъчи ви известна мисъл, известно състояние, неспокоен сте. Откъде изхожда това безпокойство? Безпокойството
винаги е признак на нарушение на някакъв божествен закон, но не винаги ние сме го нарушили. Може аз да страдам от нарушението на някой друг, без разлика е. Допуснете, че аз от любов ставам гарант на някого, от любов укривам някой провинен приятел в къщи, хващат ме и като един конспиратор ме вкарват в затвора. Питам, кой е виновен? Аз като укрих този човек, направих ли престъпление? Престъпник станах ли? Направил ли съм престъпление спрямо Божествения свят? Ако сте направили нещо, което е престъпно, трябва да го поправите. Ако си станал гарант, ти благодари на Бога, че си станал гарант за малко, за няколко хиляди лева, а не за 50-60 хиляди лева. Сега ние идваме до едно място, което засяга всички ни. Казвате, трябва да се учим. Кой трябва да се учи? Щом се казва, че трябва да се учи, това се отнася до младите. После казвате, трябва да се женят. Кой трябва да се жени? Казвате, младите, а не старите. Коя е мярката за нещата? Едно време хората на 50-60 години се жениха, а сега на тази възраст се готвят за онзи свят. Какво са 50-60 години? Нищо. Вие имате наслояване във вашите съзнания от миналите ви съществувания, от миналите ви възгледи. Имате стари възгледи от едно време, от които трябва да се освободите. Трябва ви много голямо знание, за да се освободите от тези стари възгледи. Често усещате известно напрежение, понеже у вас са се явили известни лични чувства. Ти казваш, трябва да пази своето достоинство или това не е в мой интерес. Има три интереса. Интерес на тялото, на душата и на духа. Има материални и духовни интереси. И двата са временни. За тялото кое е важно? Това, което е важно за тялото, е временно, но има нещо, което е важно за душата. Някой казва, мен не ме интересува тялото. Тялото е жилище на душата. Ти не можеш да живееш между хората, не можеш да имаш известна опитност, ако нямаш тяло. Ще пазиш тялото си, докато си жител на тази земя. Като заминеш за онзи свят, от това тяло нищо няма да остане, а ще вземеш нещо, което ще ти бъде потребно. В тази обвивка, в която сте поставени тялото, има нещо друго, което вие не сте изучавали още, за него нямате опитност. Вие не сте правили опит да отделите духовното си тяло от физическото и да излезете свободно. По някой път, като заспите, излизате, но това други го правят, не го правите, вие нямате способност за това. Вие нямате способност да възстановите вашата памет от преди 10-15 прераждания, къде сте били не знаете. Нямате памет и от преди 2 прераждания. Преди 2 прераждания някои от вас сте били богати и сте заровили своето богатство 400-500 хиляди лева. Сега сте забравили това и отивате на друго място да търсите пари. Възстановете паметта си и ще извадите гърнето с парите. Това не е важно сега. Кое е най-важното? Ти казваш, най-важното е да се спасим. Спасението е един момент. Да допуснем, че се давиш, но те извадят от морето. Какво има да се безпокоиш, казваш? Какво щеше да стане, ако нямаше кой да ме извади, ако се бях удавил? Но ти си спасен. Какво трябва да правиш сега? Спасен си. Сега остава въпросът за учението. Вие казвате, че следвате пътя Христов, че сте на правия път, но кажете ми, кой е правия път,
какво е правият път. Ако ви кажа така, опишете ми пътя, по който Христос е вървял, какво бихте писали? Ще ви дам една интересна тема. Пътят, по който Христос е вървял, по какво се отличава? Ще ми опишете външната страна на пътя. Местността каква е била, през какви села и градове, през какви пустини е минавал този път. За сега вашите понятия за духовния свят са много материалистични. Вие си мислите, че в рай има ангели с китари, светии. Като отидете на оня свят, като станете член на онзи свят, вие ще се очудите на едно нещо, че ще ви пратят на земята да ръководите някоя паднала душа, ще си намерите белята. Като обърнете тази душа към Бога, ще ви държат речи, ще има овации, а ако пропаднете в тази експедиция, ще пратят някой друг да ви търси. Лампите изгасват. Това е едно съвпадение, но на какво го отдавате? Връчувайте върху това. Като казах, че като слезете на земята, може да пропаднете, фактически от невидимия свят потвърдиха това и изгасиха лампите. Лампите пак светват. И после този пропадналия свят пак ще го спасят. Вие ще кажете дали е така или не, това е друг въпрос. Това не е едно съвпадение на нещата. Казвам, като влезем в невидимия свят, там ще се зароди такава любов, която да възстанови първичната хармония, за да бъдем всички носители на онази божествената любов. Някои считат, че ние сме много скромни. Казват, тези хора са много скромни, какви къщички имат, отнемай къде са такива къщичките им. Парите им са били толкова. Някой живее в малка къща и казва, като спечеля малко пари, ще я разширя. Не е лошо да я разшириш. Пазете едно нещо. Трябва да се образуват вътрешни отношения. Някой си свива веждите от този или онзи. Той е от новото учение, а не може да мълчи. Казваш, той ме обиди. Ако ти беше глух, можеш ли да ти обиди? Казваш, той ми изгори. Това показва, че ти си умен човек, защото ако не беше умен, нямаше да видиш, че ти е изгорил. Казваш, удари ме той. Това показва, че си добър, защото само добрите хора ги удрят, а лошите не ги удрят. С добрия човек всеки може да злоупотреби. Единствените, които печелят в света, са добрите хора, а единствените, които винаги губят, са лошите хора. Това ще го проверите. Лошият човек в началото печели, но го очакват големи загуби. Някой се оплаква, че има големи загуби, много страда. Станал си духовен, но щом не страдаш, работата е изгубена. Щом овцата блее в гората, овчарят ще я намери. Като скърбиш, ще те намери Господ. Като плачеш, като се молиш, ще те намери Господ. Всеки се моли от зор. Кой ще се моли, когато е радостен? Радост ни е казал, благодаря ти, Господи. И още казва, дайте да ядем. А като се наяде, заспива. Но като дойде някоя голяма беда, коленичи и се моли, после казва, 3 часа се молих от зор. Аз сега гледам добрата страна. Какво лошо има в това, че страдате, че сте обеднели? Вие ще ми възразите така. Ти опитал ли си сиромашията? Лошо нещо е тя. Който е опитал сиромашията и счита, че може да я носи, съзнание има в него. И най-после, как може един човек да бъде сиромах, ако любовта действа в сърцето му, може ли с нея да бъде сиромах? Аз считам за сиромаси в света тези, които не са опитвали любовта. Единствените хора, които са сиромаси, са тези,
които не са опитали любовта, които не са опитали доброто. А богати са тези, които имат любов. Казвам, блаженни богатите, в които любовта работи. Блаженни богатите, в които доброто работи. Блаженни и богатите, в които знанието работи, силата работи. И горко на сиромасите, душата на които никога не е била посетена от любовта. Горко на сиромасите, душата на които никога не е била посетена от доброто, никога не е била посетена от божествената сила. До сега вие облажавахте сиромасите, от сега може да облажавате богатите и да знаете защо ще ги облажавате. Онзи богат човек, който не е щедър, той е сиромах, той е натоварено животно. Аз различавам един светски човек и един християнин по това. Натоварете християнина с 100 кг, а светският човек с 1 кг. Християнинът няма да има умора, а светският ще се умори от носенето и ще сложи товара някъде. Ако знаете как да се освобождавате от вашия товар, вие сте християни, а пък ако пъшкате и имате пяна около устата, вие сте от света. Така разглеждам аз света и намирам, че моят възглед е много прав. Прав за християните и крив за тези, които вървят по другия път. Тогава трябва да имаме един възглед, който за някой е прав, за някой е крив. Не мислете, че онова, което имате, може да е право. Спрямо някои хора ще бъдете прави. Закон на любовта е. За да обичаш някого, ти трябва да намериш най-първо една добра черта в него. Една добродетел трябва да има защо да го обичаш. Всеки един от вас, когато обича някого, трябва да намери една добра черта в него. Музикантът се обича заради музиката, художникът се обича заради неговото художество, а ученият заради неговата ученост, християнинът заради неговото християнство. Човекът вън от добродетелите му не може да бъде обичан. Ти не можеш да обичаш едно същество, което няма нито една добродетел. Когато казвам трябва да обичаме, подразбирам следното. Обичай това същество, в което Бог е вложил своите добродетели. Обичай съществото, в което Бог е вложил нещо, дали е човек, или дърво, или камък, или цвете, ако Бог е минал и е вложил нещо в него, обичай го. Като обичаш, в любовта си ти ще забогатееш. Ако не любиш и не обичаш, не си в правата посока. Ако обичаш, но си недоволен от своята любов, любовта ти не е в правата посока. Любовта прилича на един извор и всички, които минат, се радват, защото изворът винаги дава. Ако нашата любов не може да полее дърветата в божествената градина, за да дадат плод, тогава любовта ни не е в правата посока. Всички да се радвате, че любовта понякога може да бъде река, понякога може да бъде чист въздух, може да бъде светлина, може да бъде хляб, любовта понякога може да бъде живота. Любовта всичко може да бъде, тя всичко съдържа в себе си. Любовта е нещо, което трябва да тече, да осмисля живота. Всички така трябва да разглеждате нещата и само така
може да прогресирате. А пък сегашните ви състояния и възгледи ще бъдат наполовина прави и наполовина криви. Отче наш. Четвърта лекция, държана от учителя на 17 октомври 1934 година, София, Изгрев.